И здравейте, приятели! Това е Мама Про и Кайко. Ми в момента играем Stumble Guys. Мамо, избери си чикена Ето. Добре. Играем Аз първия път го имам. пиле в яйце. И аз имам го. Давай ми стая. Да. Аз правя. Добре. Окей. Той да се блокира. Малко. Аз ще... Давай. Моята стая е 7, 4, 7, 3, 5. Come on. Бро! Чикен. Това пиле е много смешно. И на мен. Chicken man. А, мамо, песна Chicken man на дълга. Не, я знам тази песен. Това е на Chicken. Chicken man Чакай, че аз не си видях, защото има още един чикен и аз не мисля, че на друг. Не, има още един, ето го. Да. Ето се блъска с мен. Не се блъска. Още един има. Три има. Здрасти. Но не можа да го платира. Много пилета, много. Давай друга писта. Моята е 38, 54 и 0. Ой, и 8. Това е 8. И къде? Айде. Чекай си. Се падне същата писта. Да, там вече. Тази игра обаче не е добър софтуер. Мисля добри, но на тази... Би трябвало всеки път да ти дава различно такова, за да ти е по-интересно да играеш. И ако играеш едни и същи писти нон-стоп, нещо ти отнесе главата. Аз отивам на филм, сега... Айде, деце, ако аз се въздавам... Не, ой за малко. Пред мен има един полицай и един затворник. А при мен... Да. А при мен един полицай и един... Аз се ширах. Идва един космонавт нинджа. Браво, това е златен космонавт. Какъв е? Златен. Златен. Хайде на следващото. Аз искам да ми се падне блъзда. А ти? Не, аз обичам тия по-забавните такива. Такива дет се блъскат. Това е ти блъскат. Това ще блъскат много. Ще фърчиш. Яко. И нали съм пиле. Ще фърчиш яко. Пилето не се опращате са много бързи. Стига говори и да. Малко ми се... Освен това правя флик-флок във въздуха. И аз направих един на въздуха ми направих том-том.
сега ще направим трик. Най-готино. Мама идва да финишира. И аз искам да си направим. Опа, Чекай на тропка. мама. Чекай на мама. Мама финишира. Мама, съм трет. Аз първи. Аз съм трети. Ой, втори. Оле, завлекте. Какво? Как се прибиват. Ето, виждаш? пристигат още. Виждаш ли някой отдолу там? Да, Кой е? това си ти. О, айде, полицая, давай. Ой. Аз ще гледам полицая. Има едни два човека, че Ай. си пият кафе, видях там. Те повечето пият безалкохолно, нека да седнали. И сега какво ще се падне, какво се падне? Аз... Искам или джунгъл парк, или... О. Това е яко. За мен е яко. Робот, може ли да се чупи? Сега ще го чупям. Две ги тия. Свърча. И свърча. И думата една. Вие какво правите там двамата сега? Бутам го да се чупи. И що? Не. Падна. Сега отивам да болем зуби. Тебе не. Маме. Само кой сте? Само кой? Гръмналите? Да. Мамо, не. Мамо, ти ли да пиеш кафе, там има някакво кафе. Е тук. Може ли да стигаш, а? Не мога. Надата има кафе. Мамо, Чакай да го чакам това сега да. мамо, бабната няма да дойде. Не, бабната няма да дойде тук, мамо. Това ще трябва да дойде. Така, слушам. Ми не свършиме по-бързо, то ми по-мръзна. Седиме двамата и чакаме някой да гръмне. Да, но ти умря. Голяма работа. Имаш ли стая или да влизам аз? Чакай, но това остана. Какво? Вижте, мой кърчето има тисовник. Ще правиш ли стая? Блокира. Ти стая, ще се отварям, ще го изключвам, ще го включа. Приятели,